Ириане, ти що си писал? Къде е Ириан? Защото си писал друг номер си. Къде бе? В блога ни 11 номер. 9 съм бил, спожил. А как се? Добре, как се ми спожил? Спожил, къде е друг номер? Я не видим тук друг номер идиот. Какво става тук? Елте ме! Елте ме! Не, само примерно... Оправете го, спожил. Той си писал 11 номер. Оправете го. Чекай малко, чекай. Лети половина. Не се ли е срам да го спожил? Така. Ти му кажеш, той е стора, На Кирил съм... Ти ме той е стора, Виж, Кира е 6 мина. Кирил не е правил. Той е стора, виж ли? Значи имаме утре. Да. Снимай мене, бе, не снимай той. Слави, може ли да си седнеш? Не, ти си се. Седнете си, не ми се тук не сме на театър. Иначе има театрална постановка, ако искате може По принцип, Абе, Кира, изкарахте 6 мина, става да. Ти писах 11 номер.